Здравейте, аз съм Радо. Нека да видим сега какво сме подготвили за Европейското първенство. Първия матч, който ще играем, това е Румъния-Холандия. Утре в 19. Какво залагам тук? Тъй като доста несигурност и аз ги гледах и двата отбора в груповата фаза, предполагам и вие, направи ми впечатление, че Румъния играе доста дефанзивно и направи един страхотен матч. Разбира се, имаше и късмет срещу Украйна, че тези удари на Станчо влезнаха, но все пак Румъния игра доста мъдро, доста добре. И сина на Ангел Йорданеско, Еди Йорданеско, който беше даже и в българското първенство треньор, доста показа тактическа зрялост в интерес на истината срещу матча срещу Украйна. Украйна бяха и лек фаворит в този матч и в интерес на истината Румъния направи показано как трябва да се играе. Те са доста дефанзивен отбор, който играе на контратаки и не изпуска своите шансове. Отборът им е доста стабилничък. Те няма се впуснат да водят матча и да търсят първи гола, но ще дебнат за своите шансове. Холандците ги гледах. Първия матч срещу Полша ми направиха много добро впечатление със своята непримиримост. Изоставаха в резултата, но успяха да обърнат. Сега изключваме уж звездата Депай, който направи всичко възможно да лиши отбора си от победа, но не успява в този матч. Но холандците изнесаха страхотна игра и страхотен матч. Победиха с 2-1. В следващия матч срещу Франция беше трагикомично положението и двата отбора започнаха ударно да разменят атаки и след 20-25-та минута този матч реално спря. Те го затвориха и приключиха при голямата скука 0-0. Много се надявам да не видим отново такава ситуация и 0-0, защото разбира се на зрителите и то предимно на неутралните зрители не ни е интересно да гледаме такива резултати. Няма да залагам знак тук, въпреки че холандците са супер фаворит, нидерландците, са супер фаворит срещу Румъния. Все още не е станала изненада на елиминациите, тъй като Швейцария, която елиминира Италия, за мен това беше 50-50. Смисъл беше си и очаквано и не толкова очаквано, но не е нещо като вау. Днеска може да стане нещо такова в матча Словения-Португалия, като гледам върват още 0-0 и така, но ще видим, може и да не стане. Но матча нещо зацикля. И както и предишния матч, днеска може би ще видим страшно много голове в този ден. Дано да не съм лош пророк и да не е само един, но и това автогол. Но нека да видим. За сметка на това, както и в началото, първите осмина финали видяхме два отбора да победят с 2-0. В вторите вече беше интересно и там вече видяхме и размяна на голове. Визирам, имаше и интрига в Англия-Словакия. Англичаните се върнаха накрая в матча. Двата отбора вкараха мъжка битка. Хубав матч. Следващия матч също не беше лош. Испания разгроми Грузия. Грузийците направиха това, което се очаква от тях. Сега очаквах малко по-твърда игра, малко повече сблъсъци да влизат по-така, но не знам. Испания си ги би, продължава напред, задава се уникален четвъртфинал Германия-Испания, което ще е много добре. Дайте да видим какво мислите за този четвъртфинал, пишете отдолу. Прогнозата ми тук е Румъния-Холандия, двата да вкарат. Следващия матч е Австрия-Турция. Какво да кажем за Австрия и Турция? Тук очаквах много голове да има, но това е матч в елиминациите и затова ще се придържа към така сейф прогнозата, която е да разменят по един гол. Тук мислих даже 3-5, 2-5 с голове размяна да се даде, но реших накрая да го дам по-сейф вариант, само по размяна на. Тук каквото и да стане в този матч между Австрия и Турция, няма да има толкова изненада. Той ще се играе в Лайпциг. Знаем, в Германия има над 20 милиона гастарбайтери, така че Турция се чувства като дома си, Австрия на една крачка, така че няма да се изненадаме да видим и доволно количество австрийци. Да пожелаем да видим голове. Предполагам, ще видим и двата отбора играят що годе привлекателен футбол. И си мисля, че ще останем доста по-доволни, отколкото мачовете на Англия и Франция.
като гледам и на Португалия днеска, така че смело мисля, че това ще е един от най-хубавите осми на финали от гледна точка на голове, интрига и така нататък. И сега изненадата за накрая, това е матча от Исландия, Мекоя Корейри и Валур. Какво се очаква тук? Тук очаквам да скъсат мрежите двата отбора, буквално и в двете врати да валят голове. Мисля, че ще минат линията от 3,5. Разбира се, с допълнението от двата да вкарат, тъй като тут няма начин. Това е матч за купата. Исландия. Мисля си, че ще станем свидетели на много голове. Сега остава съдбата да му опроверга и да направят 1-0 и не знам какво да кажа, ама да се надяваме, че няма да се случи точно това и ще станем свидетели на голово шоу в утрешните матчове и в трите. Така съм ги играл, нали, с размяна на голове и да има. Дай Боже всеки му и да има поне по 3 гола в трите матча, за да докато си пиваме и гледаме да се забавляваме. Сега тия, които не пият бира, те и матчове не гледат. Окей, всичко хубаво, успех, чао, чао!